приятели, аз съм Кати и днес ще направим, както знаете от заглавието, моето куче. И за това ще разкажа малко за моето куче и да, общо взето това е кучето ми. И да, какво да кажа, то се казва Бенджи и този месец, около 5 или 6 юни, той направи 3 годинки. Той е порода пинчер, както виждате и черен, има и малко кафяво. Има изострена муцунката. Да, и аз много си го обичам. И как го взехме е въпросът. Ние просто една приятелка на Кака не се грижеше въобще добре за него, защото по какъв начин не се е държал, защото те го държаха постоянно на терасата през абсолютно всеки сезон. Това кученце щеше да умре. Баща и щеше да го изхвърли на улицата. То не може да живее на улицата, защото е домашно. И щеше да умре. Ние помолихме мама и тати да си го вземем. И първи път, когато дойде вкъщи, почна да скача по нас, много да се радва. Ние с мама се качвахме на това, на дивана от радост. Не от радост, ми от страх да ни наухапи. Той беше и толкова малък и не можеше да се качи. Се опитваше да се качи, обаче не можа. В момента той живее при баба и дядо, защото ми се роди племенник. Да, точно така съм Леля. И да, общото е това. Тук даже го разкарват всеки ден, много го разкарват, много се грижат за него. Доста плюска това кученце. Наистина доста плюска. Този маник малък. Сутринта, когато станем, аз ставам и викам Бени, Бени, ела при мене, Бени. И той идва и започва да ме ближи. И така се събуждам аз. Но избяга, защото иска да се разхожда на двора. Както виждате, съм на двора. И така той по някакъв начин ме успокоява, когато е до мен, но понякога даже, за което е доста често това, той идва и започва да ми ближи лицето. И аз по този начин се събуждам. Да, това е вярно. Доста игриво куче, както казах, доста яде и доста спи. Да, общо взето е това. Всяка седмица го водим на доктор, за да го преглежда, ако му има нещо случайно. Общо взето това е. Да, много обича да се разхожда. По принцип, ние го разхождаме на двора, който ето това. И да, и на другата страна има. И на тая. Да. И нататък има, просто не може да видите. Бенджи! Ей! И да, общо взето това е наистина, аз много обичам и когато той почине, не дай си Боже, аз наистина ще съм много тъжна, защото не мога да живея без това куче. Аз изключително много го обичам и той е абсолютно всичко за мен. Макар понякога доста да ме ядосва, но то па няма куче, което да не те ядосва, собственика си. Да, обича да гони котки също. Или когато е на терасата, понеже терасата ви също е огромна, аз съм показвала в един клип, мисля, не съм сигурна. Когато види някакво куче, почва да лае, разни такива. То като е пинчер, наистина доста гадно лае. Даже моята приятелка, която в момента ме снима, може да потвърди. Да, доста лае. Да. И общо взето това е. Да. Аз наистина много си го обичам. Но да. Много ми е тежко, че той живее тук, не при мен в Стара Загора, понеже аз, както знаете, живея в Стара Загора. И ми е наистина много тежко, но какво да се прави? Да, такъв
и живота има трудности, има препятствия, има и хубави моменти, да. И да, общо взето това беше от мен. Ако видеото ви харесало, дайте палчета нагоре и се абонирайте за мен. Бенджи, не знам къде отиди. Ето. Ето те. Ела да те покажем на хората. И да, общо взето това беше и чао! Чао!